Извършено е разделението на българския народ на 7 части с 5 различни начина на управление в неговата етническа територия. Договорът урежда обособяване на българската държава след близо 5 века османско владичество. Под първа точка на протокола е записано: България се създава като автономно княжество в пределите, където мнозинството от населението е българско. Нейните граници в никакъв случай не могат да бъдат по-малки от границите, приети от Цариградската конференция. Тя ще плаща данък, ще има народно християнско правителство и местна милиция. Османската армия там повече не ще се намира. 3. 1, 2, 3. На меня поднала Северная Добруджа. Искала Пирот или Северная Добруджа? Нет, Пирот за Северную Добруджу нет. А вы хотите Македонию за Северную Добруджу? Македония. Ну почему? Аз даде Пирот за Македония, Македония за Северная Нет, я. Македония Нет. и Източна Румелия са турски. Аз даде Пирот, Ниш и София. Добре. Македония за Вы Северная хотите все? Добруджа. Нет, не может так. Бейте. Македония и Източна Румелия. Почему бейте? Пирот. Крайният резултат от Берлинския конгрес е, че България е разделена на 5 части. Северна Добруджа е дадена на Румъния, Пиротско на Ниш. Източна Румелия и Македония е върната в Османската империя. А за нашето княжество остават Северна България и след ожесточени спорове София. Берлински конгрес. Между 1 юни и 1 юли стар стил 1878 година. Мястото е град Берлин. Участници са великите сили, балканските държави, всички, но не и българите. Хубавото е, че най-после имаме държава. Лошото е, че повечето български земи остават извън пределите на свободното княжество. На Берлински конгрес Ото фон Бисмарк казва: не сме тук за щастието на българите, а да осигурим мира в Европа. Препоръката ни е да не се притеснявате. Все пак Сърбия и Гърция са с по-малка територия от нас. Западните велики сили реагират остро на този договор, като обвиняват Русия в едностранно разрешаване на източния въпрос, свързан с подялата на Османската империя и контрола на Близкия изток. Великобритания, Италия и Франция се обявяват против излъз на България на Бяло море и подозрение с това, че Руската империя ще опита да контролира средиземноморския трафик. Англичаните обявяват предвоенни действия и започват съставяне на 2 военни корпуса, които да атакуват през Суецкия канал и Индия. Австро-Унгария недоволства от създаването на българска държава, в която присъства областта Македония, към която има стари апетици. Неуспехът на делегацията на Игнатиев поставя Русия в непосредствен конфликт с западните велики сили. В Петербург пристига телеграма от Берлин, в която немският канцлер предлага да бъде посредник при широк диалог между засегнатите страни. Условието е войските на враждуващите страни да бъдат изтеглени на равно разстояние в Истанбул. След тежката война с Турция, икономическите загуби и епидемията от ТИФ, която покусява руската армия, в Петербург няма друг избор, освен да се съгласят на преговори. На 27 април 1878 г. руското правителство взема решение да изпълни исканията на Австро-Унгария относно България с цел да избегне конфликт. Главни противници на решението са граф Игнатиев и канцлерът Александър Горчанов, но мненията им не се поставят на дневен ред.
След преговори с Великобритания е постигнато споразумение, според което Южна Бесарабия, Карс и Батум преминават към Русия. Британците обаче искат от своя страна България да бъде разделена на две по линията на Стара планина. Разделението на новосъздадената България е прието след подписването на тайна конференция между Англия и Русия. Германия се залага като посредник на преговорите между враждуващите страни и посреща в Берлин дипломати на Обединеното кралство – Австро-Унгария, Франция, Германия, Италия, Русия и Османската империя, Гърция, Сърбия, Румъния и Черна гора. От всички засегнати страни в спора България единствено няма свой представител. Берлинският конгрес започва на 13 юни и завършва на 13 юли, като крайен резултат от него е ревизията на Сан-Стефанския прелимитарен мирен договор с подписването на Берлинския договор. Чуйте какво пише Зия Ефенди от Пашмакли. До главатаря на въстаниците Петко Ефенди. Саатлю Петко Ефенди. Вие сте завладели самоуправно селата Широка лъка, Чепеларе, Чукюркьой, Савтъще, Богутево, Дряново и други до точката Карабалкан, които граничат с селата в Шарк Румели, а именно Оряхово, Хвойна, Павелско и други, както върви линията от горната точка. От запад на изток южната страна на тази линия остава в Отоманската империя съгласно Берлинския договор. Териториите между река Дунав и Стара планина образуват княжество България начело с княз, избиран от народа, но само след одобрението на великите сили и Османската империя. Княжеството получава правото да състави своя конституция, правителство и войска, но бива поставено под васална зависимост от Османската империя и се задължава да й плаща ежегоден данък. Османската армия няма право да навлиза в неговата територия. Територията на юг от Стара планина до Родопите се обособяват в автономна провинция под името Източна Румелия, а управлението й се възлага на генерал-губернатор, избиран от Високата порта и Великите сили. Автономията трябва да сформира областно събрание, избрано от местното население. За Македония и Одринска Тракия не са предвидени никакви териториални промени. По силата на Берлинския договор, Османската държава се задължава единствено да проведе административна реформа за уеднаквяване на правата на християнското и мюсюлманското население. В Русия са недоволни от подписването на Берлинския договор, защото смятат, че получават твърде малко, но самото присъствие на масата за преговори като равноправен партньор отново връща Славянската империя и международното дипломатическо поле и след провала на Кримската война от 1856 година. Без да са пролели както кръв, западните велики сили решават въпроса за разпределението на османското наследство. Англия окупира Кипър, а Австро-Унгария окупира Западните Балкани, заедно с бреговата ивица по Адриатическо море. Съседните на България страни получават независимост и увеличават амбициите си за териториално разширение, а недоволни от постигнатите резултати на масата за преговори. Знаеш ли тая нива на кого е била? Знам, че тая нива е била на прапрадядо, че той е прапрадядо и мой. Ние с тебе сме братовчени. Само, че аз се кланям на Мухамед, а ти си от прапрадядовата ни вяра. Бива ли за тая работа да се вадим душите един на друг? Аз казах какво е по нас. Ти кажи където трябва. Бурето с барут е поставено. Историята следва да бъде написана. Последиците от неправдата, наложена с Берлинския конгрес, както и собствените им националистически амбиции, тровят живота на балканците и до днес. За българите мечтаното единение на Мизия, Тракия и Македония става невъзможно завинаги.